Някакъв по Бермуди, буди се в такси омаян. Още мисли за мириса на нейното легло е рая. Тъпка му е зная, тази повечко го позамая. Но какво ще стане с тях двамата накрая? По-добре да трая. Ново 20, осъзнай се. Към 5:45 пича дава себе си обед, че с нежни половинки продължава да бъде заед. Не й отказва на покана за мини, аз и ти банкет. Не знам си какво си след, на нови сини очи. Той сега е фен заклет, нейните устенца правят хихи. На какво ли идва ред? На друг след теб, може би тя знае как. Поясни, положение и не си простак. Давно ти знаех да го направиш пак. Аз и ти, може би, изклони ръка към мене, протегни. Аз и ти, двама с тебе от любов заклещени. Аз и ти, може би, изклони ръка към мене, протегни. Аз и ти, двама с тебе от любов заклещени. И той си има ей такива задни мисли, даже хич не са му чисти. Що ми казва писи, пияния води, чувствай се все едно у вас си. Подпинала като абичоредка, на свой другар май нещо ще каже. Дай каквото иска се едно, че има бал, нека да намаже. Той смееш, май имаш задни мисли към мен, дали пък аз нямам към теб? Искаш ли да бъдеш удивен, как между двама капе мед? После ли да бъдеш уморен, оставаш ако искам и за целия ден, целия ден, целия ден. Само аз и ти, може би, изклони ръка към мене, протегни. Аз и ти, двама с тебе от любов заклещени. Аз и ти, може